Здравейте, легенди! Здравейте и добре дошли! Вчера заспах супер късно и днес се борих супер рано, защото съм с Антон Деников на фитнес и днес реших, че снимам Q&A. Q&A, който ще бъде малко по-различен от това да седиш на диван и да отговаряш на въпроси. В момента съм в фитнеса при най-готините жени, които виждаме на топ, после брат. Гледам с тия жени, всеки път ги гледам и съм Дейна. Това са от тези мази, които вероятно никога няма да ни пуснат, защото не съм се опитал. Anyway, преди да започнем да отговаряме на въпрос, трябва да направим нещо много важно, нещо, което всичките майки обичат. Това е да се разтегнем. Окей, то шприц. Легенди, разтягайте се, защото това говори най-добре за вашето flexibility в леглото, често казано. Колкото по-флексибъл сте в фитнеса, вероятно сте толкова по-флексибъл в леглото. Trust me on this, легендарен съвет. Не се еба. Антон също се подготвя за майките. Разбира се, първият въпрос, който може да дойде в фитнес е колко вдигаш от лежанка, написан на латиница. В понеделник съм правил гради, но това не пречи днес да видим колко аджеба дигам от лежанка. Затова, сега ще видим, само да си разгрея една-две серии, които са малко килограми и ще видим дали ще мога да направя 100 за някои повторение. 40 от едната страна, 40 от другата страна, лоста е 20, това прави 100. Нека видим 100 кг, колко ги дигаме, ако изобщо ги дигаме. Осмото повторение ще го направя прекалено измъчено. Да, легенда знае кога трябва да се откаже. 7 повторения, 100 кг, без някой да ме пази. И бяха додолу и бяха чисти. Дигам 100 от лежанка за 7 повторения. Защо винаги изтъкваш как си с жени или мацки някъде? Това ли ти движи гледанията? Фън факт, това е въпрос, който ми е зададен от жена. Така че сега ще отговоря напълно честно. Да, може би те дразни, може би защото си жена или мацка, но аз правя съдържание главно за мъже, легенди, момчета. Гледат ме 80% мъже и в Инстаграм след 80% мъже. Тези видеа са насочени към мъже и защото мен ме кефи. Ако си мацка и се дразни, да, най-вероятно те дразни, но движи ли ми гледанията определено? Трябва да си луд, ако мислиш, че някой мъж няма да цъкне там, където има жени. Второ, по-забавно ли е? Да. Трето, така работи YouTube. Как да превърнем anxiety-то в движеща сила вместо в пречка? Anxiety-то може да го превърнеш в движеща сила само по един начин. Това е когато имаш силен характер. Значи, ако ти не можеш обективно да погледнеш на някоя ситуация и да я превъзмогнеш обективно с една крачка назад, никога няма да го превърнеш в сила, винаги ще бъде пречен момента, в който ти уседиш anxiety-то, позволиш му да го изпиташ един-два дни и после обективно си кажеш, добре, чувствам от някои дни чувствам anxiety, има ли причина все още да я чувствам или просто на емоцията да превземе мен, тогава може да обективно да погледнеш това и да кажеш, няма да позволя това да се случва, да намериш причината откъде идва това anxiety и да го пребориш. Хомофоб ли си? Брат, виждаш ето тази снимка, която е тук на екрана. На хомофоб ли ти приличам? Сега малко да променим, да стресираме мускула, да видим дали мога да четем и да отговаряме и да правим упражнение едновременно. Визията ли е важна? Или отношението на човек. Отношението на човека е страхотно. Ама ако визията не отговаря на твоите стандарти, най-вероятно няма да станат нещата. И двете са изключително важни. За да се чувстваме добре, трябва да изглеждаме добре, за да предлагаме добро отношение на партньора си. Това ще го правим най-добре, ако ние се чувстваме добре в кожата си. Как поддържаш зъбите ти толкова изкрящо бели? Да не би да използваш някакъв пудър за избелване на зъбите. Не, никой не ме е питал за това, но аз все пак ще ви кажа, защото трябва да го направя. Поддържам зъбите си бели с Glow Smile пудра за избелване на зъби. Glow Smile пудра за избелване на зъби е пудра, която ви позволява да си избелвате зъбите между 3-4 пъти на седмицата напълно безвредно от вашата собствена туалетна или ако искате от кухнята, ако сте малко по-странни. Но може да си избелвате зъбите от вкъщи. От 3 години насам използвам Glow Smile за избелване на зъби. Ефектите ги има. Тук са. Безвредно е, ако го използвате правилно. Единствените сайд ефекти е това, че имате блестяща усмивка, която всяка жена забелязва. А колкото по-бели зъби имате, толкова повече вие самите се усмихвате, колкото повече се усмихвате, толкова по-щастливи сте. Така че, ако искате да сте щастливи, купете си Glow Smile от линка долу в описанието, защото 20 лева струва една пудра и ви трае за 6 месеца. И в момента имат промоция, така че ако вземете пудра за избелване на зъбите, получавате и бамбукова четка безплатно към нея. Glow Smile за избелване на зъби, линка долу в описанието. То целият ми свят се разпада. Нещо, което научих по труден начин. Ако всички хора имат проблем с теб, може би проблемът си ти. Знам, че гледаш аниме. Кое ти е любимото? Значи сега ще се прозвучи изключително банално и дебилно, обаче любимото ми аниме винаги е било Наруто и след това Боруто, аз след още следа Боруто. Обаче Блич също бие в топ 3, както и в топ 3 ми влиза и Elfen Lied, който е много неизвестно аниме, но е доста яко, има 10 епизода. О, бате!
Сега си представете, ако си бях бръснал краката, колко по-добре ще изглежда това. Обаче аз никога не съм си махал костите на краката и най-вероятно няма да го направя. Ако харесва момиче, тя ме хареса само като приятел. Какво да правя? Миса, легенда. Нищо не правиш. Ако влезеш си влязла в френдзона и до сега хем си показва на момичето твоят интерес и тя не е отвърнала също, най-вероятно не изпитва нищо и задържи мило с теб само защото не искат и нарани чувства, защото повечето момичета, особено в гимназията, не знаят кога да спрат да се държат приятелки, така че да не подвеждат момчетата. Какво би предпочел? Приятелката ти да се окаже майка ти или сестра ти? Сестра ти. Няма никакъв коментар. Сестра ти, по-добре сестра ти, винаги е по-добре сестра. Коя според теб е най-ефективната диета за изчистване на подкожни мазнини? Няма най-ефективна диета за изчистване на подкожни мазнини. Всичко е калоричен дефицит. Когато си в калоричен дефицит, винаги ще си те намараш подкожните ти мазнини. Разбира се, има някои диети, които са малко по-ефективни, защото самите калории, които приемаш, по-лесно се обработват от тялото, но не мисля, че има най-оптимална диета, защото всяко тяло е различно и всяко тяло приема различните калории по различен начин. Къде се виждаш след 5 до 10 години? Често казвам, гледам да не мисля чак толкова напред за бъдещето, особено когато става въпрос къде се виждам, но знам как се виждам. Виждам се евентуално по абсолютно същият начин, обаче с 10 пъти повече пари, поради факт, че от сега инвестирам доста дългосрочно за бъдещето ми и го правя изключително лесно с Bonex Exchange. Който ми гледал повече знае, че използвам Bonex Exchange за инвестиции и за продажба на крипто, защото ми позволява да тегля и да инвестирам директно с EasyPay без да занимавам с банки. И нещо, което забравих да спомена в миналите ми видеа, но ако се регистрирате с моя реферален линк за Bonex, получавате напълно безплатно, без да правите абсолютно никакви депозити, 15 тетър бонус, който е между 27-28 лева в сегашната цена. Така че ако желаете да вземете само 30 лева безплатно, без да правите никакви депозити, може да го направите като се регистрирате в Bonex Exchange от линка ми долу в описанието. Как се справиш с триите? Аз не се справям с триите, те си тук и са доста гадни. Не мисля, че по някакъв начин може човек да се справи с триите, без да има някаква оперативна намеса или там с лазер и някакви такива работи, което струва изключително много пари, с които аз не разполагам. Но и често казвам, не мисля, че стриите са чак такъв big deal. По-скоро ти показват на себе си и на хората какъв си бил и какъв си сега. Така че не мисля, че е big deal. Особено за жените, брат, дори някои момичета с три по дупето изглеждат тигрици. Колко пъти тренираш в седмицата? Тренирам 5 пъти в седмицата. Понякога се случва да тренирам 6 пъти, но най-често 5 пъти, защото искам на всеки 3 дни да имам по един ден почивка. Мислиш ли да пътуваш някъде с Богдан Динчев? Буквално след 2 видеа имаме влог с Богдан Динчев по случай рожденият му ден в Банско. Защо не започнеш да правиш фитнес съдържание, например някакви съвети или тренировки? Аз не съм треньор и тренирам по начин, по който съм намерил аз как е за добре и никога не искам да бъда лейбълван като треньор или нещо, защото не съм. Аз балансирам тренирането, да живееш окей и да се забавляваш заедно, защото винаги съм смятал, че балансът е най-важното нещо, което може да има в един живот. Знам, че мотивирам доста хора от само, защото аз съм бил доста по-дебел, но не мисля, че някога бих направил такива специфични видеа. По-скоро бих показал какво работи за мен, но никога не бих казал, че нещо е прекалено добро или най-добро. Добим алкохол, водка. Винаги ще остане водка. Водката ми е един от най-любимите алкохоли. Мога да смесвам с много неща. Вече не, защото съм на карнивор, но преди като пиех повече сладки неща, правих много готини коктейли. Винаги бях душата на компания, защото правих страхотни коктейли. В момента правя страхотни коктейли просто без да ги пия. Какво правиш, когато се чувстваш тъжен? Ами, с времето научих, че когато се чувстваш тъжен е по-добре да си изпиташ цялата емоция. По-добре един-два дни се чувстваш тъжен, вместо да потискаш чувствата си и след това обективно да погледнеш на ситуацията и да погледнеш дали има смисъл да си тъжен за нещата, които си бил тъжен тези дни. И ако няма какво да направиш и нищо не е по твоите сили, по-добре обективно спреш да бъдеш тъжен и да работиш върху това ти да се чувстваш добре и да подобриш ежедневието си. Как успя толкова бързо да свалиш подкожните мазнини? Първо, не е бързо, просто хората не забелязват, докато няма ефект. 2 лета насам имам хайлайтс. Как всяко едно кардио, което правя от 2 години насам, имам над 200 сторита, как правя кардио. Процесът е много бавен и много мъчителен, но си заслужава всяко едно нещо, поради факта, че най-накрая, като си погледнеш в огледалото, не си дебел и чувството е много яко. Второ, изобщо не съм си свалил подкожните мазнини, защото все пак съм на 20% body fat. Това на свалени мъзнини ли ти изглежда? Казаш ли вече да се опиташ да изградиш семейство легенди? Аз имам семейство от легенди и ти си част от него. Мислиш ли да се преместиш да живееш някъде по морето? Месец в Испания от 15 юни до 15 юли и след това мисля да се преместя или в Слънчев бряг, или в Созопол, защото в Слънчев бряг, защото имам повече пияни хора, с които да правиш съдържание нощно време, защото в Созопол, защото има екзе. И екзе. Всички обичаме екзе. Колко процента body fat си? Мисля, че съм между 15 и 20%, не мисля, че съм по-малко от 15-16%. Винаги ли се връщате? Никога не си тръгваме. Кефиш се на милки.
желаете да подкрепите мен и канал, може да направите от абсолютно всичките линкове долу в описанието. Там може да намерите пудри за изгълване на зъби, аксесуари от iStyle.bg, както и Bonex Exchange за криптоинвестиции, както и Tendence обувки. И това е.